началото бе Словото. И Словото беше у Бога. И Словото бе Бог. Той беше светът. И светът чрез него стана, но светът не го позна. При своите си дойде, но своите му не го приеха. А на онези, които го приеха, даде право да станат Божии деца. На тези, които вярват в Неговото име, които се родиха не от кръв, нито от плотска воля, нито от мъжка воля, а от Бога. И Словото стана плод и пребиваваше между нас, и видяхме славата му, славата му на единородният от Отца, пълно с благодат и истина. Тогава дойде един от 7 ангела, които държаха 7 чаши, пълни с 7 последни ядки, и ми каза: ела, ще ти покажа невястата, жената на Агнето. И ме отведе тук на една голяма и висока планина. И ми показва святият град Йерусалим, слизащ от небето, от Бога, и имаше славата на Бога, като блестеше, както блести някой много скъпоценен камък, като яспис, прозрачен като кристал. Градът имаше голяма и висока стена, 12 порти, и на портите 12 ангела, и върху портите написани имена, които са имената на 12-те израилеви племена. На изток 3 порти, на север 3 порти, на юг 3 порти и на запад 3 порти. И градската стена имаше 12 основни камъка, и на тях имената на 12-те апостоли